Здрасти. Какъв е танцът на слона? Тромав, но много симпатичен е танцът на слона. Имаш ли такт? Да, имам такт 7-8. Довърши изречението «Срещат се комари пчела». Срещат се комари пчела и започват да танцуват танца на слона. В какъв ритъм е походката ти? Обикновено в някакви по такива начупени ритми е моята походка. Какво сънуваш? Разкажи последния си сън или кошмар. Сънувам предимно кошмари, затова много не искам да разказвам, защото винаги има кървища, някой ме гони, аз пищя, но нямам глас, не мога да тичам, въобще тегаво е. Как обичаш сушите си? По принцип не обичам суши, но с суши... Много като слуша човек и така хубаво обича с тях музиката най-вече. На колко кафета си? В момента само на едно, затова сигурно ще говоря глупости до края на тези въпроси, но по-късно през деня със сигурност ще се качи броя поне до 5-6. Горчи ли седмото кафе? Много е сладко седмото кафе, всъщност е такова каквото всеки би желал да го получи. Каква си била в миналия си живот? Нямам никаква идея, но надявам се да е било нещо добро, за да не нося много лоша карма от тогава. Малка сребърна виличка, не знам. Обичаш ли ананас? Обичам ананас, да. Свежа. Обичам ананас и да. България On Air. За нова българска култура.